Уважаеми другари, приятели, благодаря за това, че се озовахте на поканата ми заедно да отбележим моят 80 годишен юбилей. Поканях преди всичко другарки и другари, с които сме работили през този период в моят професионален път житейски и след пенсионирането с хората от клубовете на пенсионера. Благодарим още веднъж. Предлагам тост. Другари Женев много учтиво ме помоли да станат тамада на масата. И Митко ме попита какво значи тамада. Викам си едно, представи си, че си председател на събрание. И тъй като ние не можем да излезем от тези канони на събранията, и пък и нека да бъде малко по-така представително в началото, искам да дам думата на Димитър Ганчев, председател на Общинския съвет на БСП, за поздравление. Благодаря, другарко Тамада. Така, значи, събрали сме се тук, приятели, колеги на другаря Желев. Някой път не казваме по-свойски бай Стефане. Искам от името на Общински съвет на БСП да ти връча един поздравителен адрес по случай твоя юбилей. И ще го прочета, за да се знае. Поздравителен адрес. Уважаеми другари Желев, Общинския съвет на БСП Карнобат най-сърдечно ви поздравява с вашата 85 годишнина. Използваме повода и да ви честитим и да ви уверим, че сме горди, задето в редиците на Общинската организация на БСП Карнобат има хора като вас. Целият ви съзнателен живот е свързан както с отстояването и реализирането на лявата идея, така и с развитието на Карнобат и общината. Вие сте станал ремсист още като ученик, а в партията членувате вече почти 6 десетилетия. До пенсионирането си през 1988 година сте заемал различни отговорни постове в системата на БКП, на Отечествения фронт, българските професионални съюзи и Общинския народен съвет. Навсякъде сте работили упорито и всеотдайно, с което сте спечелил уважението на колеги, приятели и съграждани. И днес вие се включвате активно в обществено-политическия живот и по линия на БСП и като учредител и председател на Съюза на пенсионерите в Карнобат 2004, пожелаваме ви крепко здраве, много любов от деца и внуци, осезателно присъствие в публичното пространство и обществено уважение, както и до сега. Честит рожден ден! Общински съвет на БСП Карнобат. Още веднъж честито и подаръка. Тук са подаръците. Подготвили сме ти скромен подарък. От всички, първо се знаят. цветята е едно. Да бъде цветята. И подарък. От групата лъша. От всички. Ти се знаеш. От всички нас. Честито рожден ден на Стефан Желев, целият персонал и всички от Миграл Старата къща. Честито рожден ден! Благодаря. Поздравям по случай на годишна.
и ви желая много здраве и дълъг живот. На здраве на всички! На здраве! На здраве се тогава! Обратно се обърнеш за видео. Там слушам. Чакай, след имаш. Ако искаш, аз мога продължавам. Благодаря за думата. И аз 20 години не мога да свикна с това много старо обращение и заради това искам да поздравя другара Жили в две части. Първата официалната към него, която се обръща на господин, защото става дума за един наш приятел, но един човек, който е бил кмет на тая община и официалното обращение към него не може да бъде друго, освен уважаеми господин Желев. Отбелязването на вашата 85 годишнина е повод за празник, но и за равносметка и удовлетворение от постигнатото, което ние, вашите съграждани, споделяме с вас. Вашето присъствие днес в обществения живот на Карнобат е изключително важно. Приносът ви в партньорство с местните власти като председател на Сдружение пенсионери 2004 е значим и ценен за всички наши съграждани. Поздравявам ви за годините, изпълнени с отдаен труд за благото на община Карнобат, за безкрайната отзивчивост и човеколюбие, проявяване в името на гражданите на общината. От името на карнобатската общественост и лично от мое име приемете поздрави с най-искрени пожелания за крепко здраве, радост и щастие. Честит рожден ден! Във втората част ще кажа нашето другаро Желев и скъпи приятелю. Има няколко неща в живота, за които думата бивши някакъв си не върви. Снощи слушах и аз едно интервю с Дора Янкова. Писано е, че бивш комунист няма. Няма бивш кмет, защото човек, който е минал през тая си пия, знае, че той продължава да живее с проблемите. Няма и бивши приятели. И това са основните неща, които според мен са двигателя на един човешки живот. Като вървях насам, си мислих, че аз не съм ти казал, аз бях републикански шампион на 800 метра гладко бягане за юноши преди много години. И си мислих, че съм на един стадион, на който бягаме заедно, само че съм изостанал две обиколки след тебе. И искрено те завиждам за енергията, с която виждам, че продължаваш да ме водиш с две обиколки. Няма да ти настигна скоро. Но за мен е важно, че имам някакъв стимул и след това да бягам. Това го казвам метафорично, но го разбирай, че така е истински, така си го чувствам. И другото нещо, което искам да кажа, живота ми даде възможност да се впиша около те наречените съратници на другаря Желев. Ние всички сме тук по един или начин, сме се докосвали заедно с тебе до общите проблеми, решавали сме ги. Оказва се, че дори и сега в общата ни работа пенсионери 2004, местна власт, ние пак сме съратници. И ако човек успее да вземе от другия хубавото, ентусиазма, желанието за работа, човешките добродетели, значи не напразно е имал свои съратници, които да са му служили за пример, от които да се учи. Даже трябва да кажа нещо в съвсем личен план.
освен другаря Желев, още един човек има на тая маса, който било по идейни убеждения, било защото имаше решение на партията, направиха така преди 5 години, че в момента му е нужно да реализира това, което е партийна политика на Карнобат. И то с толкова ентусиазъм, жар и енергия, че на мен самия ми беше трудно да го асимилирам тогава. Сега вече го разбирам защо е така. Искам да те уверя, че от тебе и от хората, които си работил заедно с човек в работата си и в живота си, никога не е сам. Той е съвкупност от своите приятели, от своите идеи, черпя ентусиазма, енергията и силата, защото никой от нас не е вечен на длъжността си, но той е вечен с онова, което е направил за своите съграждани, за хората, които остават след нас. И за това, другарю Желев, приятелю Желев, господина го остави за официалния адрес. Сърдечно благодаря, да си жив и здрав, да продължаваш да ни каниш на своите рождени дни. И аз ще каня. После ще